хвърля, много хвърля. Той ще го изи още два. За втори път си пак съм на третия път. Браво, браво, браво! Браво! Бачи, то бомба има малко. Браво! Застати най-горе! Видя колко хубаво кръвно владее мотора след една ситуация. Асансьора е. Отгоре по пръсни връзко, не знам. Надолу ще панкаля. Ако пръкни, мисля, че има нов цилиндър. Ниско. Ниско. Няма кой да го изкара, а? Гледай как го изкара, бе! Това се пътя, а да. Да. Има място за още вирва. Да, чек! Ей! Какво стана? Някой се търкува? А? Да. Ти пича! чакайте! Гати! Това за таксото ме изкефи максимално, човек. Виж, че не са няколко големи, защото колко с нас са сложни. Дано да се личи да клона.